Защо не трябва да реагираме на ниските вибрации, като предателство, несправедливост, наглост, неуважение, ревност, злоба, завист и така нататък? Всичко е енергия. Ние самите сме енергия. И когато попаднем в такава ситуация, тя просто е проверка дали ние ще се поддадем и дали отново ще попаднем в капана на ниските вибрации. Запомнете, много хора искат да вземат от вашата енергия, особено когато вие сте във високите вибрации. Понякога това идва даже от най-близките хора. Когато ние реагираме, ние губим енергия. Когато ние се ядосаме на наглостта, на неблагодарността, на неуважението, ние отдаваме от нашата енергия. Затова е важно да осъзнаем какво зависи от нас. От нас зависи как ние ще реагираме в дадената ситуация, дали ние ще запазим спокойствие или ще реагираме емоционално и ще се поддадем. Когато знаеш това, ти започваш да гледаш по различен начин. Започваш да си един наблюдател. Просто да наблюдаваш отстрани ситуацията. Защото тази ситуация не те засяга пряко, ако ти не отдадеш такова значение. Можеш, даже е желателно, мислено да им благодариш на тези хора, защото те ти показват две неща. Какви програми има в теб, ако примерно ти имаш програма на предателство, несправедливост и какъв ти да не бъдеш. Защото тези хора, те показват това, което носят в себе си, това, което имат. Ти не е нужно да се ядосваш, че примерно те са постъпили несправедливо и неблагодарно. Защото това носят, това показват, това са техните програми. Хората смени големи огледала. Те ти показват ти какви програми имаш за отработване. Това може да стане с менталната терапия. Сядаш, отработваш го с експерт-менталист и премахваш тези програми. Също така, те ти показват и те какви програми носят в себе си. Защото това, което носим в себе си, това излучваме, това привличаме и това реагираме. И така реагираме. Когато носиш любов и благодарност, ти нямаш нужда да реагираш агресивно нападателно. Ти реагираш с любов. Хората не са случайни. Това, което носят със себе си, те го показват чрез поведението си. И ако това, което показват, те дразни, означава, че ти имаш такава програма за предателство и несправедливост. А това, което, например, те дразни в тях, е сигнал за теб. Не се обвинявай, важното да го отработиш. Не се цапай с чуждите програми. Агресия, наглост, неблагодарност, несправедливост. Това са чужди модели, не са твои. Не дей да влизаш в тях. Не слизай отново на ниската вибрация. И спри да даваш от твоята енергия. Това е много важно. Защото силният човек винаги избира своята реакция. А слабият е този, който реагира. Вече твой е избора. Ти от кои хора искаш да бъдеш? От силния, осъзнатия човек, който не отговаря на атаката с атака, който спокойно стоява своето мнение. Казва с какво не е съгласен и приключва разговора, но не слиза на ниската вибрация, той остава високата вибрация. Ти пак можеш да поставиш човека на място, но без да се ядосваш, без да влизаш в конфликти, без да губиш енергия. Най-важното. Изключително много подкасти се говори за битката на душата, за душата. Вълко Чубанов обяснява човека как всеки иска да взима от нашата енергия. Има изключително много подкасти. Целта е просто на тия подкасти човека да бъде по-осъзнат и адмирации към всички тези хора, които правят добро, които правят всичко възможно да накарат човека да се осъзнае, да накарат човека да погледне по нов начин, да спре да реагира първосигнално и автоматично и да смята, че това е нападение към него, а да се замисли какви програми носи в себе си. Защото да, първоначално започваш, нали, ама как няма да се ядосам? Той така ще ми крещи на среща. Именно това прави той. Иска да ти изкара от равновесие, защото крещи на среща иска да ти изкара от равновесие. Ти можеш да се засмееш и да отговориш съвсем адекватно,
още по-неприятно ще му стане, защото ти така му показваш, че ти си уравновесен, стабилен и нищо не може да те разклати. Точно това е най-силната позиция. Ти по този начин показваш на човека от среща, че нямаш нужда да викаш, че хората пак те чуват. Това мен ме вдъхнови, защото скоро попаднах в такава ситуация и това ме вдъхнови да напиша наръчник за управление на конфликти, защото ми прави впечатление как много хора просто не знаят как да реагират в подобна ситуация. Те просто блокират. Или започват да действат по начина, по който човека напада и действат агресивно и те нападат, или се свиват и мълчат. И не могат да защитят себе си. И нито единия начин е правилен, нито другия начин е правилен. Най-правилният начин е да не отдаваш енергия. Първо, защото когато ти се ядосаш, че те са постъпили несправедливо и въпреки, че те осъзнават тяхната грешка, те не се признават и не се извиняват, те няма как да паднат ниско според техните програми, дори да не се прави, не могат да се изнесат, това за тях е унижение. Нормално да реагират така. Това са техните програми. Не дей да го приемаш лично. Ти няма нужда да реагираш. Важното е, че си осъзнал, че те ти показват, че ти имаш програма за несправедливост и предателство. Отработи ги и не се занимавай повече. Не дей да им даваш енергия. Всеки сам си носи кръста, всеки сам отговаря за действията си и за поведението си. Най-важното е ти да реагираш на всяка една ситуация с благодарност, дори да е много негативна на пръв поглед. Благодари на тези хора, покажи им, че ти носиш най-високата вибрация. И най-високата вибрацията, това е вибрацията на благодарността. Точно за това тези хора реагират така, защото тя ги дразни, че ти вече не си онзи човек, който реагира първосигнално. Ти си човек, който е изпълнен с любов и благодарност. Той няма нужда да действа агресивно. С такива хора така реагирай. Не дей да падаш на техните вибрации. Да, всеки греши. Но понякога егото на човек, когато е прекалено голямо, не може да се признае. Не се ядосвай. Важното е ти да осъзнаеш къде губиш енергия. Губиш енергия, когато се фокусираш върху негативното, когато се ядосваш на чуждото поведение, на чуждите грешки, когато слушаш оплаквания, натоварвания, когато приемаш лично критиката, когато реагираш на обиди. И където е фокуса, точно там отива и твоята енергия. И точно това е целта. Битката за душата. Запомнете го. Ще имате най-различни ситуации в живота си, които те просто ти показват. Ти как да не реагираш? Те ти проверяват. Дали ще се сетиш за това видео, всичко това, което ти казвам в момента и в най-напрегната ситуация, в най-сериозната ситуация, вдишай дълбоко и си кажи, аз няма да дам от моята жизнена енергия. Защото най-ценното нещо, което има всеки един човек, това е неговата жизнена енергия. И в каквато и ситуация ви да се намирате, и най-сериозната, и най-трагичната, и няколко човека да се опитват да ви атакуват, и сам война е войн, въпросът е вашето мислене какво е. Дали вие ще го приемете като атака, ще се ядосате на тези хора, че по всякакъв начин се опитват да ви смачкат и да... Те са видели, че вие сте на по-висока вибрация, искат да вземат от вашата енергия. Но не се поддавайте. Бъдете като сърфист. Животът е като едни вълни. Не можеш да ги спреш, но можеш да избереш как да ги преминеш. Дали да ги преминеш, като се ядосаш на тези хора, или просто да ги пуснеш да преминат през теб, но без да реагираш, да се засмееш и да си в най-високата вибрация на благодарността. Да устоиш себе си, да кажеш с какво не си съгласен, но без да реагираш емоционално. Това е най-голямата сила. Да спрем да реагираме емоционално и първосигнално. Запомнете, силният избира, слабият реагира. Не се закачай за негативните енергии, за негативните структури. Не дей да храниш тези негативни егрегори. Менталната терапия ти помага да премахнеш точно такива модели на автоматични реакции, на гняв, агресия, страх, свиване. Това са вътрешни програми, но те могат да се премахнат.
Менталната терапия ти помага да видиш защо реагираш така. Кои са тези страхове, които стоят за тази реакция? И това може да се промени. Тази ситуация не е случайна. Запомни, всичко е проверка в този живот. Всичко е проверка. Дали ти ще реагираш по стария начин или ще избереш нов начин. Благодари на тези хора, защото те ти показват какво да изчистиш и какъв да не бъдеш. Те ти помагат ти да израснеш. И другото, което е, когато ти си на високата вибрация, нормално е да има много хора, които да искат да те свалят. Това го запомни. Важното е ти да не се поддаваш на този капан. Защото анализирай ситуация, в които ти си реагирал, ядосал си се, разгневил се, после се чувстваш изтощен, нямаш енергия. Защото тези хора са постигнали своето, те изкарали извън равновесие. Без значение дали ситуацията е правилна или не, или несправедлива и така нататък. Човека отсреща се ядосва още повече, когато се чувства безсилен, когато ти за пореден път покажеш, че не се поддаваш. Ти освен, че го изкарваш още повече извън равновесие, ти му показваш, че той не може да те разклати. Ти така запазваш енергията си. Най-ценното в този живот е нашата жизнена енергия. Запомнете го това. Затова създадох и този наръчник за управление на конфликти. Този наръчник ще ти помогне как ти да реагираш във всяка една критична ситуация. При всяка една ситуация, която те кара, например, ти да излезеш от равновесие, реални фрази, даже има реални примери с реални фрази, какво да кажеш във всяка една ситуация, как да реагираш, как да устоиш себе си. Защото когато ти знаеш как да реагираш, знанието е сила и когато ти го приложиш в действителност, ти ставаш непобедим. Всеки, който иска да получи този подарък, наръчник за управление на конфликти, е необходимо да се присъедини към затворена Viber група "Кажи да на любовта". Освен, че ще получи този наръчник за управление на конфликти, той ще получи подкрепа. Също така може да задава свободно въпросите, които го вълнуват и проблемите, които иска да разрешим. Освен това съм ви приготвила и техники и практики за прекъсване на негативните връзки. Например, ако сте попадали в негативни ситуации и сте отдавали от вашата енергия, как да си върнете тази енергия, как да прекъснете този цикъл. Защото една такава ситуация продължава да черпи от вашата енергия и практики също за благодарност и вътрешен баланс. Защото когато човек е благодарен, той привлича това. Над всички видеа във Фейсбук, които публикувам, слагам линковете на 3 групи. Кажи да на любовта, щастливи отношения и медитация и ментална терапия. Всеки, който иска, може да се присъедини и към 3. Убедена съм, че още много пъти ще се връщаш на това видео, защото много от нещата човек изобщо не осъзнава, че действа автоматично, започва да обвинява външните обстоятелства, но важното е ние да запазим самообладание, да сме наблюдатели, защото когато ти си наблюдател, когато ти осъзнаваш, че човека отсреща прави всичко възможно, за да те изкара от равновесие, ти вече знаеш, че от теб зависи дали ти ще дадеш тази енергия или не. Когато ние се изключим емоционално, ние реагираме по най-адекватния начин. Хареса и сподели видеото. С вас беше Златка Станиславова, ментор, експерт по ментална терапия, нова германска медицина, автор, НЛП практик, холистичен терапевт, мастер коуч, основател на Академия "Кажи да на любовта", както и член в колегията по ментална терапия.